Здравейте! Сега сме навън в най-големия пек в 3 часа на стадиона. Гледах клипът на Друмев БГ. Ето тук канала, който най-вероятно, щом гледате мен, сте гледали и него. И той снима страхотни клипове, човека. Обаче много тъпи идеи ми идват от неговите клипове. Беше качил клип с следното наименование: Предизвикателство за мъже. Сега аз бях тригърнат от това. Нямаше как да не опитам да го направя. Обаче, реално, за да стане както трябва, аз съм по-малък от него. Затова трябваше да се назоря малко и реших, ето тук виждате, сега е 39 градуса, трябваше да се назоря малко. И точно поради тази причина реших това да той направя, аз да го направя по 2. Ето тук ще оставя списъка с нещата. Точно така. Всичко, което направя, трябва да го направя двойно повече. И се опитам да го направя за неговото време. Ще видим как ще станат нещата. Много пече. Още не съм започнал и вече се изпотих. Но имам някакъв геймплан за момента, за да не вземем тук да пукна на слънцето. Дисклеймър. Това, което правя в момента, е пълната потия. Никой да не го повтаря, освен ако не сте сигурни в себе си. Човек, не го правите, няма смисъл. Обаче, да, аз реших, правя го. В случая съм се подготвил. Тук взел съм си 1 литър вода. Много е топло. Такива неща не трябва да се правят. Слънцето е много опасно. Ама сме тук и го правим. Имам само тази шапка. Същите правила, които той имаше. Да съм постоянно на слънце. Без повече приказки. Загрявам и започвам с предизвикателството. Така, аз съм готов за действие, загрях. Пускам таймера. И точно преди да почна, да помолиха да се махнем оттам, защото ще имат тренировка. И ние естествено не искаме да пречим на хората с нашите тъпоти, затова се махнахме. Дойдохме на по-малкия стадион. Ще импровизираме малко, тук ще го направим. После ще ходим на друго място за скамейките. Ама всичко е точно. Доста е тежко. Направих 2 км. Още 2. Вече почнах да усещам топлото, но съм добре. Продължаваме. Свърших тичането. Право ми таковата, деца вика. Вече с български. По едно време усетих как почват облаците и тръвите да се приближават и отдалечават, ама го избягах. И сега продължаваме с другите неща. Направих ги 100. Сега обаче ще сменим упражненията, защото още 100 ще ми дойдат много. Продължаваме с клякания. Пийте вода, хидратацията е важна. Правих кляканията. Обаче не видях, че е била паднала батерията на камерата. И не са снимали последните. Сега смених и продължавам да снимам. Отивам да направя скамейките. След това към нас да скачам на въже, защото съм забрал въжето вкъщи.
Готови сме с всичко. Остана само въжето. В момента сме малко под 1 час във времето. Сега ще го спра на пауза, докато се прибера в нас и оттам го продължавам. Сега карам към нас. Като цяло там, де бяхме до сега, е на около 2 км от нас. Имах отиване 2 и сега 2 връщане, което малко ще ме измори, ама няма нищо, защото сме машинки. И даже не ми е топло, даже е много студено. Сега отивам в нас, бързо да ги наскачам 1000 пъти. Много добре се движим с времето и да приключваме с това, че се изморих. Другото довършихме без скоковете. Това не ми е по силите. Но аз съм доволен от това, да направихме. Отивам да се къпя. Беше супер. Беше за много по-малко време, отколкото очаквах. Само не можах да направя скоковете. Не ми бяха по силите. Много тежко ми дойде. Трябва да тренирам повече. Мисля, че все пак беше супер. Топ тренировка и пълна глупост. Пълна тъпня. Лайк, сабскрайб за още видеа. Пишете в коментарите какви искате да виждате в бъдещи видеа.